моята крепост. Моя дом, моята крепост. В Белгия, ние в Канада имаме едно момче от село, брат му живее в Торонто или в Канада. И ме дава снимки, няма ограда къщите. Те са там. Защото не ги трябва да крадат някой. Да, няма ограда. Имаме пъти. Това злоба бият къпаници, млади момчета. Едно и също, тупа. Те. Това злоба. Ама самата такова музиката кара, те малко да... Тупа, те едно и също. Те са. Тук папата и който пише. Къща. Какво ще че колици тук нямат гаражи? Какво да правят? Нямат гаражи за къщата. Ние отиваме тук сватбата. Не знам. А ти какво пише тук вътре? Марянова къща. Не бе, той знаеш какво е? Той може да не е салата, не. О, ела, тук има нещо интересно. Не знам, салата ли ще е? Я да погледнем. Няма ли салата, не. Какво вика? Сметка. Другата ми че сметка. Да благодаря. Всичко ми взема. Ела да последваме 10 минути, ще позапам музика. Колко е рано, не? Колко е по-рано. За скъща, което е копси. Видиш, ще следа как изгледахме късмет, да го чудите. Как мен очаква. Аз направо такова, че извадихме късме страхотно. Тя е завет, да? Така е дека музей, че нямам. Особено неговите стенописи да заблестят с цялата си прелест така, както ги е виждал преди 2 века нейният собственик и декоратор Велян Огнев. Както вече стана традиция, в навечерието на Международния ден на музеите, т.е. когато празнуваме Европейската нощ на музеите, ние ви запознаваме вас, нашите приятели, с по-малко
известни страни от историята, от музейното дело. Даваме ви информация, която обикновено не можете да видите в нашите иначе богати постоянни експозиции. Открехваме непознати страни от нашата изключително интересна работа, защото ние сме много щастливи, тъй като именно ние сме призвани да съхраняваме изключително богатото културно-историческо наследство, онова, което ни е оставил народа ни. Днес тази вечер е посветена на бита на българина, на онази красота, простота и изящество, сред които са живели нашите предци. На архитектурата на Банско, на не много рекламираната, но все пак съществуваща Арнаутска художествена школа, на уменията на тогавашните домакини да създават уют и прелест в своите домове, т.е. на техните такачески умения. Ще имате възможност да скрепите частици от историята, тъй като след като така ви дадем малко информация, ще имате възможност да пипнете, да се докоснете до... Аз виждам твоите къщи с разпловани тавани, старите мури и беловласи ели и спирина. Чувам тропот на млади кончета, улавям мирис на тютюн, на хляб и прекипяло вино. Заиграва в очите ми пламъкът на оджака, грабват ме боите на моровото цвете, рисувано от дядо. Връща се при мен голямата за времето си къща, дето от съкорение земно се раждали и умирали хора, други се раждали и населявали удаите. После също отминавали в неизвестното, за да остане споменът. А гора от хора е имало. Живеели тези хора? Вървели по тесни кълдарами, пиели от изворите, от които пием сега и ние, любели се, раждали деца и умирали. Летели на врани коне по пътища и осои, размахвали саби, изливали медни камбани за душите народни и олово за душмани, проливали кръв и ставали пръст. Те, далечните и близките, отмервали стъпка по стъпка пътя към нас, насочвали и нашите стъпки към онова, което се нарича настояще или бъдеще. Да свъртиш дом, да отгледаш челеп, да дочакаш внуци и правнуци, благословия и мечта българска. Ново огнище се запалва, нов корен се пуща. Така било е и тъй ще остане. Тази привързаност към родното, умилението и вкоренената обич към пастрота, красота на заобикалящия ни, създаван от нас свят, е неотделима част от душевността на Банско. Красотата е навлязла в техния бит. Тя е неотделима част от същността и характеристика на тяхната пречистваща религия. От планината с върхове от мрамор и само с черна мура поселена живяха ръкати и дарени майстори. Мъжете строили белокамени къщи с високи стрехи, резвовали орех и мура. Жените били майсторите на тъкани и безмо. Своето духовно развитие през възраждането банскали бележат своеобразен връх чрез великите си дела. Трудно е било да намериш лъч надежда в празните робски години и от малката искрица да разпалиш оня неугасим и мощен духовен пожар, чието въглени тлеят
в съзнанието на поколенията и до днес. Не случайно Банско е сред иконите на църквата Света Троица. Свободните от резба плоскости изпълнява с различни композиции от цветя, показва твърде голямо умение при подреждането на мотивите и вкус към добър колорит. Рисува с естествени, трайни бои. По време на престоя си в Банско се настанява в една запустяла къща, която в последствие общинската управа му подарява заради качествено свършената работа. Днес тя е известна като Велянова. Верен на своя творчески дух, той я облагородява и я прави една от най-красивите. Тук той приготвя боите, зачерквата и ги изпробва по стените и таваните, гостната, синята стая и фасадата. Талантливите ръце на майстора разчупват студенината в дома и под неговата четка стените от камък оживяват птици, растителни мотиви и орнаменти, пейзажи, изгледи от градове, морски пристанища. Художника дърворезбар влага символика, дълбоко вълнуваща по онова време българската душа. Защото в очите на възраждащия се народ тези рисунки не са изглеждали само като обикновено украсяване, а в тях са чувствали реалностите на живота, красотата на природната среда, оптимизмът и бъдещето. За да успеем да запазим истината за израстването ни като велик народ с дългогодишна и славна история, трябва ревностно да пазим тези домове, люлки на велики личности. Браво. Bravo.